ръцете безшумно пада здрача. Затъква всичко, сам съм и тревите. Аз идвам тук тайно да изплача гнева и болката си и лъжите. Наивен бях и вярвах много. На всеки срещнат вярвах нищо. Обичах ги и лъжеха ме много. И много ми е болно. Нищо. Телевизия. Това не беше песента Двама, а Молитва. Значи, докато слушах тази песен, си мислех само единствено за това, което се случва в Америка. Да, така. Как ще коментираш ти всичко това, което става там? Ами аз лично съм потресен, както всички хора по света, и не мога да приема такъв вандалски акт. Този акт, който се е извършил срещу толкова много народ. Просто това е непростимо. Не разбирам. Има всякакви видове саморазправа, но най-не приемам физическа. И за мен е, защо трябва да умират толкова много хора, не мога да го разбера. Когато влезеш в църквата, за кого е твоята първа молитва? За мир, разбира се. За мир. И за здраве. Към всички. Това е.
Това е, предполагам, във връзка с песента молитва. За това да го питах, разбира се. Времето ни напредва, Диан, ми се иска да чуем още две песни, ако е възможно. Обещаната двама. Добре. И след това още една. Ще изберем заедно коя да бъде. Нека да кажа, че молитва е написана от композитора Хайгашата Касян. Важно, благодаря ти. Това е една песен, която аз чаках да я запиша точно 7 години. И съм казал на Хайго, няма да я даваш на друг певец, аз ще изпълня, когато му дойде времето. И това беше последната песен, която записах за този бъдещ албум. А стиховете са на поета Стефан Цанев. Много стари стихове от 1959 година са писани. Това е написано. И това е една класическа песен. Тя става за Златния Орфей и за всички фестивали. Просто тя е много силна песен, както ти видя. Аз слушайки до сега песните от албума, се чуди как може този продукт все още си няма издател и да не е на пазара. Живот е здраве. И аз се чудя, но какво да направя? Няма да умираме. Ще продължаваме напред, ще търсим спонсори. Ако трябва, сам ще си го издам, защото някои мои колеги ме почнаха и сами да си издават албумите. Но всичко е свързано с пари. Аз нямам толкова пари, за съжаление, да си издавам само албумите. Но това е положението в България. Проблема е, че хората са бедни. Ако те са сити, всичко ще си дори на мястото, те ще имат потребности от изкуство. И това е друга тема на разговор. Такива ситуации се казва въпрос на време. Точно така. Добре, нека да чуем сега и двама вече песента, която обещавам от няколко минути. Сега ще я чуете тук в предаването Микс, музикалното ток-шоу на Информационна телевизия. Oh,
Благодаря ти. Този път аз ще дойда